какво каза? Евроизбор. Глупости. Имаш проблем, уши нос гърло. След като цяла вечер отговаря на журналистически въпроси, Бойко Борисов даде думата на Цветан Цветанов. Ето как. Дори да се наложи икономическа криза и политическа. Да, отговаряйте. Какво не дочух добре? Да, отговаряйте. Не, Зуек. Не може да е това, което си мисля. Не. Понеже гледаме и не вярваме на ушите си, предлагаме 3 възможни отговора. Отговор А. Да, отговаряйте. Отговор Б. Да, отговаряйте. И отговор В. Да, отговаряйте. Според мен верният отговор е Б. Да, отговаряйте. Да, отговаряйте. Да, отговаряйте. Вашите отговори може да давате на нашия сайт, gospodari.com. Но